достъпа до къмпинга е, той е в самия град, по асфалтова алея се стига. Единият вход се намира ето там в дъното, а другия вход е тук на този паркинг. На паркинга има автомати, кафе машина и вендинг машина с вафли, бири и безалкохолни. На същия този паркинг до къмпинга точно е ресторант и хотел Средна гора, което е част от общия комплекс. Тук може да се хапва. Връзката между двете е супер бърза и близко. Ето от дъното на паркинга, това е другият вход на зоната. Между къмпинг местата и басейна има тревна зона в тази част. Има също така и шезлонги за плаж. Къмпинг Средна гора разполага с два басейна. Единият е по-голям и по-дълбок, вторият е по-малък, детски. Големия басейн в едната част е 1,70 дълбок. В другата част е 1,50. Басейните работят от 8 до 11 вечерта. Има и спасител. Достъпът до електричество е с тези табла на Шоко и Евробукса. Има и достъп до вода. Има места на сянка. Тези в по-задната част са на сянка. Местата, които са съвсем близо до басейна, са на слънце. Ето и още едно табло. Тревичката е зелена, укосена. Иначе местата за кемпери и каравани са на такава фракция. Само единствено това е. Тук и входа. Точно до вход изхода всъщност е мястото за изчистване на туалетните касети. Изчистват се в това кошче. Има и вода за изплакване, разбира се. Сега ще погледнем и санитарните помещения и удобствата. Още в началото има две тоалетни, мъжка и дамска. Ето така изглеждат. До тоалетните и до басейните има барбекю зона. До барбекю зоната е кухнята. Кухнята е с хладилна витрина, кана за гореща вода, микроволнова мивка, плот, има телевизор и има доста маси с пейки. Отопление има също така за студените дни, за комфорта на гостите. Тук големите санитарни възли са две мивки с огледало, има мъжка и дамска туалетна. И нататък тук е сауната. Тук е парната баня. В момента не е включена. Има 4 бани, общи. Изглеждат по този начин.